Брати и сестри, винаги съм наблюдавал с интерес развитието на българския хайлайф. Здрасти, брат! Една негова икона за мен винаги е била госпожа Албена Вулева. Обичаната от всички телевизионна водеща заради нейния благ, компромисен и уравновесен език, според мен е поела нов път към необятния свят на неустановените душевности. Нейният канал в YouTube ми беше препоръчан от платформата, пореден повод да се убедите, че тя не винаги ви мисли доброто. И ако вие искате да определяте какво да гледате и какво да ви изкача тук, цъкнете един сабскрайб и една камбанка за канала Чеф. Мерси! Да се върнем на госпожа Вулева. Нейният неподражаем контент е съставен от дълги лайфове, в които тя общува на неимоверно високи честоти със своята аудитория. Последният от тях е с продължителност от, забележете, 6 часа и 35 минути. 6 часа и 35 минути ти да кисиш пред екрана, батко. По данни на Евростат, обявени наскоро, растежът на брутният вътрешен продукт на България през третото 3 месече на тази година спрямо същия период през миналата е едва 0.4%. За сравнение, средният ръст в Европейския съюз е 3.9%. Ние нали все храним мамалигарите колко са деградирали и колко ние сме по-напред, Румъния има 8%. Това ме навява на мисълта, че трябва да се бачка повече. И ако госпожа Вулева прави лайфове по половин ден в YouTube, не съм много убеден, работи ли изобщо. Вдига ли ни БВП-то тази дама, или по-скоро е една красива и екзотична тежест на данъкоплатеца? Да приемем, че за всеки влак си има пътници, всеки канал си има своята аудитория и аз си смуча несполучливи смешки от пръстите. Нека да разгледаме какво друго е качила тази стара познайничка от качествения български елит и хайлайф. Салон за красота. 4 часа и 40 минути кисене пред компа. Просто още един гей ден. 3 часа и половина кисене пред компа. Майндриш вика махла махла да хазал видео. 4 часа и 20 минути предполагам атрактивен прочит на Корана и рецитиране на ислямски народни приказки. Здравейте, бедни хора. Топла нощ. 4 часа и 10 минути. Лайф. Домби, бари, са лайф и оркестър, китка да свири, 3,5 пълни с истински контент часа. Има още десетки хиляди включвания от този проспериращ трендсетър. По-толерантно е да определим тези прояви като едно ново съвременно българско изкуство, а не като изблици на биполярно разстройство. И за да ви спестя 3 дни от живота, които вие бяхте на път да прохабите в изглеждането от до на този канал, аз реших да ви събера най-ценните съвети, слова, размишления и мъдрости на моята нова любимка, за която се абонирах на момента. Имало едно време една Албена. Пипълс, започва нашето след изборно. Боже, къде ми е главата? Боже, не знам защо ми е така физиономията, се едно съм се намазала с като китайски театър, но с някаква вакса, не мога да разбера на какво се дължи. И гледаш след цикъл какво безразличие. 2-3 дни след цикъл никой няма ти интерес, но ще не знам кой да ти сложат. Гол, надървен, с пачка пари навряна в ануса. Няма ти харес. Ако гала има порнографски филмчета в OnlyFans, не смятам, че това пречи на реномето ми. Искам да ви кажа, че реших да уча цигански. Пременена, хищна хиена, утре ще хода при арабите, да си купа копито от Камила, да уча съм пременена като арабка за Хелоуин, ако е рекал Господ. Аллах да е доволен от мен. Хош гелден Тюркия де! Хош гелден Натали! Ако си покажа само ръцете някъде, никой няма да повярва, че това е ръка на жена, живееща в град. Ще кажа, че това е пета на бабочка. И аз няма да се вакцинирам последна. Трябва да ме влачат с полиция, с жандармерия, вързана, окована в вериги с бюлета на краката, трябва да ме влачат към вакцинационния център. Защо всъщност е важно поне един път да се вакцинират всички и колкото може повече в света? Според мен чака да се вакцинират голям процент хора в света. И след това, вероятно има някакъв начин дистанционно нещо да се случи с тия, които са вакцинирани. Не вакцинираните, когато са малко, те няма да могат да играят съществено опълчение. Просто много бързо ще ги неутрализират. Няма друга логика, помислете си. Това е. Това е. Тази китка Вулево творчество ме оставя безмълвен, дори повече от предизборното гостуване на BTV преди месец в дома на Волен и неговата налична почерпка по време на интервюто. Оставам добронамерен спрямо госпожа Вулева обаче, защото поне на мен не ми вреди, а и внася малко
свят в иначе еднообразния роден YouTube. Пък и колегите антиваксери имат вече своя пътеводна звезда, с която със сигурност ще искат да се асоциират. Нали така, колеги? Скъпи приятели, това съдържание достига до вас абсолютно безплатно. За мен обаче създаването му никак не е безплатно и ако симпатизирате на моя труд, ще се радвам да ме подкрепите. Може да се колаборираме за реклама в моите социални мрежи, включително в тази поредица, както и да ме подкрепите в Patreon с сума близка до вашето сърце. Това не е сделка и вие не си купувате нищо така. Съдържание там няма да бъде качвано. Целите ми видеа ще идват тук за вас, а абонаментът в Patreon ще бъде само ако ви е кеф. Благодаря ви! Президентските избори минаха окончателно, българите преизбраха Румен Радев за втори мандат. Мисля, че картата на гласувалите в България при 100% обработени протоколи е достатъчно красноречива кой-кой. ГЕРБ печели само в Кърджали. Кума разбираш. Нека обаче и да не правим пирови победи, да не правим големи фундаментални изводи, защото ако върнем 5 години лентата назад, ще видим подкрепата на ДПС при избирането на Радев за първи мандат. Опа! Какво стана, а? Тук се обърках вече кой добър, кой лош. За съжаление, тук говорим за политика и героите днес може да са злодеи утре. И обратното. Нека си имаме едно на ум. А господин Герджиков, поне вече Герджиков знае какво е да го скъсат. Братя и сестри, сега ще просъждавам на тези сложни материи, наречени бит и душевност на българския таксиметров шофьор. Оттам дойде и името на клипа. Чуйте първо новината от преди няколко дни, която ме провокира към действие. Такситата в София с нови цени, те бяха приети днес от Комисията по транспорт в Столичния общински съвет. Минималната дневна тарифа става 1 лев и 5 стотинки на километър, максималната лев и 78. Минималната нощна тарифа става лев и 21 стотинки на километър, а максималната 2 лева и 19 стотинки. Значи само като го чух това и ми причерня. На пръв поглед нищо нелогично, нафтата се вдига, имаме инфлация, съвсем логично да поскъпнат и такситата. Още един аргумент е и твърдението, че от около 6000 таксита в София в момента работят не повече от 4000 поради пандемията. Не съм карал такси, но ако сметката наистина не излиза, абсолютно подкрепям исканията на шофьорите и бранша за по-високи цени. Но! Малко ми е трудно да не припомня някои факти, които са ми направили впечатление. Веднага ми излиза 2014 година, когато Uber се появи на българския пазар и просъществува по-малко от година след като КЗК, Комисия за защита на конкуренцията, ги забрани заради нелоялно съревнование. Репортаж на Нова от същата година прави сравнение между Uber и роден таксиджия. Навръщане хващаме от улицата обикновено такси. Имаше табела не се пуши. Но в крайна сметка дори не бяхме попитани дали цигарата пречи. Тук сметката ни се оказва по-ниска, 2 лева и 4 стотинки, с една малка подробност, без да ни пита шофьорът за кръгля на 3. Е, това са нещата, които пречат. Фаса! Закръглянето на сметката. Толкова познато. Но затова малко по-късно. В Европа Uber или Uber се предлага в почти всички столици, сред които Букурещ, Атина, Брюксел, Париж, Мадрид, Прага. В сайта uber.com има пълен списък на всички страни, където транспортната компания оперира. Разбира се, че ние не сме сред тях. Ние сме бавно развиващи се. Ние просто се развиваме бавно. Легализацията на Uber най-често среща проблеми. Общо взето винаги е съпровождана от протести на таксиджии в последните няколко години. В Германия е така, даже в Испания е така, даже в Англия е така. Въпреки това обаче Uber успешно функционира и в трите страни. Тук не. При нас нищо не може да стане като в една нормално оперираща страна. Тук ни спират 4 букви да се случи това и те са Л-О-Б-И. Лоби. Друга много съмнителна страница от историята на родния транспорт. Помните ли атаките към споделените електромобили Spark от преди 2 години? Поредица от серийни атаки срещу компанията за споделени електромобили в София са извършени от събота до вчера. Имаме умишлена катастрофа след опит за кражба. Имаме една кола, която е блъсната в стена нарочно. Ти смятай какъв дебил трябва да си вземеш кола и да се нашибаш челно някъде с нея. Умишлено. Винаги съм се чудил как понякога можем да сме толкова деградирало и допотопно племе. То не ги разбивахте тези коли. Не ги хвърляхте в храсти. Не им крадохте гумите. Съвсем логично и Spark, аха да потръгнат и щяха да си тръгнат и те. Как оцеляха, не знам.
Тези координирани атаки обаче със сигурност не са от лобито на таксита. Те са или от Българска асансьорна асоциация, или от Българската академия на науките. Та подразнено тези факти, а и не само, аз реших да погледна в нета има ли наръчници за таксиджи. Има някакви неписани правила какво трябва да е поведението на един шофьор. Намерих книга с заглавие «Наръчник за таксиметров превоз на пътници». Книгата е спряна от печат и се намират само някакви антикварни бройки по 36 лева всяка. Дефицитът на тази книга мисля, че говори достатъчно красноречиво. Мили пък да е излязла някоя енциклопедия по темата и аз да съм я изпуснал, не знам. Тъй като няма книга, сега аз като един непретенциозен и средностатистически пътник имам няколко предложения към уважаемите шофьори на жълти коли. Защото и аз като потребител и клиент, като ще давам повече пари за път, както ще се наложи от 1 януари, бих искал да получа и поне малко по-добра услуга на среща. Ето това е моят наръчник за поведението на родния таксиметров шофьор. Едно, дори няма да започвам с клишето за съсипването на тази държава. Истината е, че дори да не се изрече, съсипването се усеща във въздуха още щом влезеш в колата. Има нещо посърнало. Има нещо гнило в Дания. Много бих искал, ако ти, шофьорио, водиш нещастен живот. Ако е удобно, тази емоция да не ми се прехвърля на мен. Моят живот е супер. Подточка 2 проистича пряко от подточка 1. Не ме интересува сексуалната ориентация на останалите участници в движението. Нито какво ще направиш с техните майки. 3. Не ме интересува кой кога взел книжка и кой трябва да си отиде в селото, от което е дошъл. Вярно е, че това са констатации, които всеки софийски шофьор прави, включително моя милост, ама пък като си с клиент, убери малко попражните и псовните, бе, мамо, мръсва. 4. Да, цигарата ще ми пречи, но аз от деликатност ще ти кажа, че не ми пречи, защото не искам да е неловко след това в колата. Нали? 5. Най-вероятно и неподходящата музика би ми попречила, но ти така или иначе я заглушаваш с клаксона през цялото време, така че... Полита фара! 6. Няма нужда да помпаш тайното копче. Подриваш репутацията и на адекватните шофьори така с дребните си търи кътлъци. 7. Спри да ме заблуждаваш с фалшивите си надписи. Пиши с големи букви таксата за минута път, не за минута престой. Окей? Окей? Супер шанс? Окей? Мирчик ООДе? Окей? Софт транс? Окей? Велир SM Транс? Но разбира се, копърките са нашата екзотика. Как можем да се откажем от тях? Малко не ми е ясно как тези другари могат буквално да обсаждат големите ЖП и автогари, болници, училища и в същото време това да не може да се изкорени, а чужденците по центъра да му мислят. Ами моите уважения, ама или регулаторните органи са дебили, или копърките си имат солиден финансов чадър, за да си разиграват коня. Няма друг начин. 8. Започни да имаш дребни. Мега много мразя селски номера да не ми се връщат 40-50 стотинки. Какво ми закръгляш? Какво? Нямам да ти върна сега, почвам смяна. Нито аз ще обеднея, нито ти ще забогатееш. А така се лишаваш от невероятния шанс клиента да ти остави бакшиш, а той може да е много по-голям от едно кафе, ако поне си бил пич. 9. Не ме прекарвай по-дългия път. А ако не можеш да намериш адреса, това не е мой проблем. Няма логика аз да плащам целия курс, ако 5 минути ти си се лутал за адреса ми. Ай, няма нужда. 10. И до ден днешен не разбирам защо отказваш близки адреси. 3 лева, 4 лева. Все файда, нали има и начална такса? Защо трябва винаги да питам колегата за теб на стоянката след като ми откажеш? И да се чувствам гузно, че не искам такси до Видин. 11. И аз виждам дупките. И на мен ми друсат и ръбят. Няма да ги оправиш със своите псовни констатации. И аз не харесвам Данчето. Споко. Аре малко по-позитивно. Бих отправил и едно предложение към големите таксиметрови компании в София да уеднаквят облеклата на техните шофьори, подобно на сериозните автобусни превозвачи. Никой не иска чак риза, вратовръзка и каскет, както в Япония, но компанията ви може само да спечели, ако шофьорите спрат да изглеждат така, все едно се връщат от лов. Убеден съм, че не само аз мисля така. И когато тези справедливи искания на пътниците се изпълнят, когато спрете да ме цакате и да ме сконфузвате, и когато гражданите могат свободно да избират между вас, Uber или други транспортни алтернативи, тогава ще подкрепя напълно увеличението на тарифите. До тогава пак го подкрепям, ама ми е малко... Некомфортно, недоволно, насила. Заставам твърдо зад пазарното разнообразие. Това е признак на обществата с високи потребления и развити пазарни икономики. Така че лобистските закони могат да си го... не казвам как и къде. Пускай, Тони Стораро, и мерси! Таксиджия, ответи ме, надалеч!
уважаеми зрители, за да мога да продължа да развивам поредицата в канала си, всеки абонамент ще бъде от полза. Цъкнете един subscribe и станете съучастници в свободното влогърско слово. Камбанката пък ще ви известява на момента, че съм качил нещо ново. Бъдете първи в изпростяването с клас. Благодаря. Няма как да подмина и ужасяващите случки от изминалата седмица. Двете жестоки трагедии, при които загинаха общо над 55 души. Не можем да върнем хората, но можем малко да се смирим и да се поспрем. Можем ли поне малко да предотвратим подобни събития? Как мислите? Без да знам защо се е получила трагедията на магистрала Струма, тя ме накара да се замисля какво е нашето поведение на пътя. Приятели, ние имаме доказано най-лошите и смъртоносни пътища на целия континент. На второ място сме в Европа по смъртни случаи от катастрофи, само Румъния е пред нас, ако това ни кара да спим спокойно. И вместо да сме най-смирени, най-внимателни, най-неегоистични, най-толерантни, ние какво правим? Изпреварваме на непрекъсната. Караме в аварийна лента. Не пускаме мигачи. Ускоряваме преди стеснение на пътя, само и само да не се наредим зад колата пред нас. Принуждаваме останалите участници в движението да се съобразяват с нас и да променят траекторията си спрямо нас. Караме с десетки километри над ограниченията, защото все бързаме за някъде. За гроба ли бързаме? Струват ли си тези 4 минути и половина стигане по-рано? Бих искал да завърша с няколко абсурдни клипа на хора, които неимоверно застрашават останалите участници в движението. И дори да имаме закони, забрани, ограничения и прочие, дори да започнем да вкарваме хора директно в затворите, промяната няма да е съществена, ако първо не си променим мисленето. Кадрите са от Facebook, групата Катастрофи в София, както и YouTube. Това е малкия шофьор, Фончо 2, той ни вози, Яшаби Фончо тариката. Това е тарикат, че тоби няма грешка. Шофьор номер 1. Нямаше как да подминем и Фончо тариката, на когото всички се смеем добродушно. Фончо тариката обаче утре ще кара по пътищата. Той вече кара. И като гледам как е възпитаван, жална ни майка. Фончо, браво мочаво! Айде, тя бе са 100, бе 100 зурало, а до него бреш. Браво, Фони! Браво! Браво, задето наля шампанско. Със сигурност това е по-ценно от това да отиде на Олимпиада по физика. Да сме живи и здрави! Айде, на здраве, да сме живи и здрави, всяка година да празнуваме! На здраве! На здраве! Да си ми жив и здрав! Фончо тариката сланеца от малък си пиват. То си му идва натурално. Но на големият празник на братята Роми Банго Васил, гледката е още по-умилителна. Айде на здраве! Айде хавли с пепел. Фончо два дни ме изтрезнява. 50! 100 паунда! Ох, умилително. Наш Фончо утре ще пие шампанско и ще пута паундове за подкуп, като му спрат гастарбайтерската кола. То момчето друго не е видяло. Ето така, скъпи приятели, се отглеждат бъдещите български шофьори. И в този ред на мисли никак не ме очудва черната статистика. Независимо от това, Фончо е нашият герой днес. Той е въплъщение на българската мечта.
млад, преуспял сам и певци песни за него пеят. Е, тарикатчето би, няма грешка. Айде, Фончо, почвай. Яшаби, Фончо, тариката. След тези кадри няма как да не ви припомня едно от любимите ми четиристишия на Вазов. Стресни се, племе закъсняло. Живееш ли? Мреш ли? Ти не знаеш. След теб потомство иде цяло. Какво ще да му завещаеш? Ли не е нашето поколение, маняци? Ама! Пусни, Фончо, ключики, да не ви брига, бе! Фончовци, ако това, което гледате ви е харесало, цъкнете един лайк на видеото и един абонамент за канала Чеф. Всичко, което казах до тук, беше от сърце. Последвайте ме и в Instagram на stefan.popov.chefo, за да сте част от моя прогрес. Може да ме подкрепите и в Patreon, за да може моето съдържание да остане независимо и автентично. Линк долу в описанието. Аз съм Фончо, това е каналът ми Фончо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Яша, бе, Фончо. Яша. Ай, чао.